Здравейте, приятели! Аз съм Крис и добре дошли в четвърти епизод на Грани, в който днеска смятам да играя на Nightmare. И да, тук съм пуснал практи, защото преди време, докато когато не съм снимал видео, реших да пробвам нещо на практис, което с две думи мога да кажа, че не се получи много. И да, но сега няма да играя на практис, може би в някоя по-така наложителна причина, ако нещо реша да ви покажа, което не смятам да ви го показвам в това видео. Да, ще пусна на EasyPack и ще пусна на Nightmare. Така. И да, мога да ви покажа някой път в някое друго видео нещо на практис, някои неща, които ще е удобно на практик да играем, защото тогава бабата я няма в къщи и докато тя е в къщи, просто тя ще ни пречи. Добре, нека да започваме. Забелязвам, че този Nightmare е малко по-променен. Преди стените бяха много по-така червени, а сега са такива бяло-червени, дори прозорците са кървясали такива. Добре, също рамката на картината, този гардероб, леглото, шкафа, масата, вратата, абсолютно всичко. Добре. Сега какво търсим тук? Опа. Без да искам, бях си настроил грешка алармата в момента за толкова часа, в момента е 12:30 вечерта и бях си я настроил миналия ден за 12:30 на обяд, обаче съм объркал. Добре, намерихме сега weapon key, обаче къде е бабата? Добре, не е влизало тук, аз ще се промъкна от тук тайно. Така, също е тази кал тук. Преди въобще не е била червена на Nightmare, била си е кафява. Ето и тя е червена, както виждате. И преди на старите версии, тук въобще не е било кал, било си е земя, на която, като изпуснете предмети, дава звук. А сега вече е много удобно. Казвам много удобно, защото на екстрим, примерно може да си викнете бабата тук. А пък ето тук галното е, че има решетка, която не можете да я премахнете по никакъв начин. И да, ще трябва реално да си минавате от тази страна. Добре, нека да не губим време, да продължаваме. Тук нещо. Добре. Така. Взехме оръжието. Ето е бабата. Даже на Nightmare лицето й е пълно по лицето има много сенки. Добре. Взехме отверката сега. И тази музика, която се чува, когато сте на Nightmare, когато тя ви види, е някакси много такава плашеща, страшна. Така, Safe Key. Нека да видим в сейфа какво ще има. Пак тия клещи. Добре. Късаме тук тая жичка. И да видим нататък какво ще има. Книгата. Тя е пуснала капан. Не знаех. Малко странно, защо са променени на Nightmare капаните. Що изглеждат такива вместо кръгли. Даже така може по-тегаво да се окаже, защото са такива по-дебели ми изглеждат тези. А пък ти обикновените са кръгли. Така. Иначе още от преди, когато съм играл играта 1000 пъти,
нали, преди да си направя канала в YouTube, съм много съм се интересувал от това да мина играта на екстремна трудност, където е супер трудно, буквално. Добре, намерихме динята. Буквално като я преспита бабата с арбалета, ви дава 15 секунди, които са крайно недостатъчни, защото, нали, секунди, не е минути, както, нали, на Easy и на Normal. Да. Master Key взехме от динята. Ще го поставим тук пред вратата. Дали е паднал... тук що падна, добре. Взимаме ключа. И сега отиваме при паяка. Добре, тя се събуди вече. Сега отиваме при паяка Анджелена. Казвам Анджелена, защото, нали, има главата на майката на Слендрина. Сетих при време, че така се казвате на Слендрина майка й, която може да я видите. Нали, освен че тук може да видите главата на майка й, може да видите майка й в това. Къде беше? И забравих в коя игра можете да я видите. Да я видите в Слендрина и също така в Слендрина Asylum, където дори, освен че Слендрина ще ви плаши, дори и майка и ще ви гони. Добре, сега взехме сетът, пак да разгледам какво има. Така. Обаче бабата ще трябва да я преспя пак, защото ще ми пречи. Опа. Така ще я изпълня в главата. Да. В главата, където със сигурност, като когато застреляш човек от първия път, умира директно. Опа. Забравих да се помахна дъската. Добре, падна. Казах си, ключът ми пречи да падне, но падна. Така. Нека да махнем тези дъски. Така. Чупиме камерата. Също ще да взема клещите отдолу. Всъщност аз сетих, че няма смисъл да хода да... Няма нужда да хода там долу да гледам в асансьора какво ще има на втория етаж, защото сега сетих, че ще са уния другите клещи. Но вече си намерихме тия, нека тях да си използваме. Така. Добре. Нека да вземем това. Ще го метна долу за сега. Опа, хайде. Да, направо ще сляза от тук. Мисля, че сещам къде може да е колелцето, с което да активираме решетките. Да, сечих се в самата. Така, взимаме го. Така. Слизаме долу. И също, ако искате, тогава като споменах Слендрина на майка й, ако искате да играе някоя игра на Слендрина, ето... Да, паяка Анджелена. Добре, връща се сега обратно. Така.
слагаме това. Активирахме ги. Нека пък тук да видя какво има. Ако искате, нали, да играе някой игра на Слендрина, която смятам, че ще е добре, защото аз също така съм играл и на Слендрина игрите. Също мога ако искате, може дори да играя играта Ice the Horror Game, която аз не я разбирам много така. В смисъл почти не я разбирам. Тук изглежда доста зле това място. Special Key. Аз поначало на мен не ми хареса, дори не знаех какво точно трябва да се прави. Но ако искате, нали, да я пробвам и нея, напишете в коментарите. Добре. Отключваме тая къщичка. Така, тук за пушката. Тук долу не съм гледал какво има. Бабата. То всъщност какво се очудвам, аз, нали, не знам, че ще дойде, защото, нали, издадох шум. Добре, тук намерих едното, обаче се сещам къде беше другото. Мисля, че знам къде мога да го намеря. Нека да видим сега тук ли е. И да. То всъщност и в първото видео го намерих тук. Добре, ще мина от другата страна, дано да не се обърне. От тази страна малко по-напред. Така. Слизаме тук. И ето второто колелце и там мисля, че беше падло ключа за кутинарчето. А и също, сега като минах от тук от тази барака, се сетих да ви кажа, че горе също има на тая барака надпис Help, която също има общо с това, дето ви обясних от първото видео с онзи скелет в стаичката там, чието човек опа, пак някой пише, чието човек, нали, бабата е отвлякла и той е умрял и тя го е заключила и тялото му е изгнило и той буквално го е писал това някой да му помогне, ако успее да го види. Добре. Кой ми се е разписал сега по това време? Добре, другото колелце къде беше? Тук. То ако в къщичката сега е... Сериозно ли ще се появиш в този момент? Сега ще бутна тази картина. Добре, ето го. То, ако оставах ключа за кутинарчето... Стига бе! Айде пак ти! Кой по това време се е сетил да ми пише съобщения? Добре. И то ние сме готови. Добре. Махаме катинарчето, взимаме ключа и бягаме. Така. Добре, виждам, че къщата отвънка и отвън къщата е в кръв цялата. Така. Добре, хора, това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още видеа, дайте лайк, абонирайте се за канала ми и пишете в коментарите, нали, още веднъж, ако искате да играя някоя игра на Слендрина, примерно, нали, както ви казах, играта, нали, Ice. Може също така, примерно, ако искате да играя
играта с монахинята, която си мислех при време, че нали, Evil Nun. И аз се чудех преди време как нали да си инсталирам Danon вместо Evil Nun, в смисъл не само Evil Nun, а пък всъщност разбрах, че Evil Nun е самата игра Danon, просто са и променили името от монахинята на Злата монахиня, нали, защото правилно казах злата, защото нали Evil означава зъл. И да, добре, хубаво. Всичко хубаво ви желая за сега. Бъдете живи и здрави и до нови срещи.